Boris, бутай! Аз съм ти тук! Аз съм! Това е силата на новия аз! Майчице, това дете е голяма работа! Защо не помредват от местата си? Пишеща машина! Да те видим, Борис! Борис ще те стъпче като зърнен крекер! ФЛАБАК! Иначе казано ФН! Фън! Е малко по-различно, но все тая. Крейк е зъл. Нава подобрена крейкера! Нещо не е наред! Акулата напада! Акулата пристига! Точка! Отпадаш! Глупави правила! Той дори не им дава шанс! Какво става тук? Не ме е страх от теб! Измисли каквото правило искаш! Насреща съм! Дълбока тайна! Какво? Келси? Аз мисля, че те харес! Някой друг да се мери с мен? Да заповяда! Ей, Крейг, какво ти става? Мислех, че ще си асът на забавните, но ти си по-скоро асът на гаднярите. Хора, забравихте ли вече? Те първи се държаха гадно. Да, но две злини не правят добрина. Да, и две крачки не правят една. Виж, едно, две, опс. Явно не схващате това. Не сте добри, щом другите ви побеждават. Тогава ние не ти трябваме. Хайде, Джей Пи! О, чакайте! Не прозвуча добре, не го мислех, приятели! Виж ти! Кой е бил тук? Въстъчената глава се разхожда. Е, как ти се отразява квадратът на аса? Не особено добре. Да си аз е по-трудно от очакваното. Казах ти, че не го искаш. Но аз го исках! Исках забавна игра, но всички се нахвърлиха върху мен. Не ти ръкопляскат, без да си искат хвалбите обратно. Това е твърде стресиращо. Трябва да проумееш нещо, Крейг. Водата в реката се сменя, но тя никога не сменя своя ход. Схващаш ли? Значи ти отново ще станеш аз? Не, щастлив съм, като отглеждам червени топки, вместо да хвърлям такива. Ето, хващай! Леле, страхотни са! Разбира се, аз съм Томан, т.е. земеделец, т.е. агроном, т.е. перспективен фермер. Щом Томан не иска да остави това място, ще го предоставя на някой друг? Добре, освирквайте! Но ако искате мястото на аса, стъпете напред! Дадено! Келси! Джей Пи! Какво правите? Дойдохме, за да те свалим долу, на земята, след като те победим! Да, лош си почти колкото Томан! Ще стана аз и играта ще бъде забавна! Не, Рокля Фланелка! Аз ще стана! Тази игра ще ни раздели! Не мога да прехвърля тежестта на приятелите си! Келси ще се поддаде на тази власт, а Джей Пи, той е твърде чист! Трябва да намеря някой друг. Аз искам да участвам. Тренирах усилено. Хей, Боби! Я не ме бобосвай! Разбира се, все едно да вземе бомбоните на Боби.